Обаче чакахме 1 час. Минаха 2 автобуса и двата не спряха. Електрата ми! Вижте по какви завои минахме. Limoncello! It's your eyes like a big pizza bar. That's amore. Здравейте на всички в новия влог. В момента се намираме в Неапол. Кацнахме преди около час, хванахме си автобусче до гарата и сега седнахме в едно заведение да хапнем, понеже вече сме прегладняли. Полета ни закъсня с половин час, после чакахме половин час да се качим на автобусчето тук до гарата, понеже имаше огромна опашка. И сега плана е да хапнем и после си хващаме влака към Салерно. Ето я и пицата. Как е? Страхотно. Влизаме от тук. Ето е спалнята и стената е много яка. Виждаме име, имаме огледало, бюро. Тук има типичните италиански прозорчета, обаче трябва да видим дали се отваря. Имаме закачалки. И ето тук има душ и банята. Това май прозорец обаче е заключен. Вижте, точно типичните италиански плочки. И това е. Не е нищо особено. И тук ви показвам и паркета, защото беше много красив. Ние малко си починахме и излезнахме сега на разходка. Ще разгледаме пристанището и ще намерим някъде да седнем да пием по едно аперолче, че цял ден чакаме този момент. След пристанището се отправихме из тесните италиански улички, за да намерим ресторант за вечеря. И искам само да ви покажа ето тази стена, колко красиво беше нарисувана. Харесахме си едно заведение, сега седнахме, поръчахме си паста. И аз най-накрая имам апарат. Цял ден чакам. След като хапнахме, се отправихме да търсим сладолед, защото това беше второто нещо, за което нямах търпение след аперола. И тук ви показвам какво изобилие от вкусове имаше на мястото, което открихме. Ще ви го изпиша на екрана. Сладоледът беше наистина вкусен. След това решихме да се върнем на светещите стълби до пристанището, през които минахме по-рано. От парчето се чуваше музика, доста хора бяха насядали по стълбите с напитка в ръка, а други танцуваха, атмосферата беше много приятна и ние решихме също да се присъединим. И така завърши нашата първа вечер в Салерно. Добро утро от нас, ден 2. Сега отиваме на закуска. От хотела ни дават ето такива билетчета, на които има кафе и круасанче. Ще видим какво ще получим. И сега отиваме да хапнем и плана после да си хванем автобусче към Амалфи. От тук ни е 1 час с автобуса. Ще се разходим в Амалфи. Може и да направим плаж. Ще видим. И после сме си запазили кукинг клас. На закуската имаме капучино и 2 круасанчета. Здравейте хора, пак се включваме. Малко сме ядосени,
точно пред хотела ни има спирка, на която пише, че там трябва да спре автобуса за Амалфи. Обаче чакахме 1 час. Точно 1 час. Минаха 2 автобуса и двата не спряха, понеже бяха пълни, въпреки че първият според мен не беше толкова пълен. Просто не спряха шофьорите. И сега вървим 25 минути до другия край, откъдето е първата спирка и се надяваме оттам да го хванем, понеже имаме кухин клас запазен за 3 часа. В момента е 11:30. И да, стискайте палци да го хванем, понеже доста се ядосахме вече. Хора, имаме апдейт. Успяхме най-накрая да се качим на автобуса. И урок номер 1 за тази почивка. Не вярвайте на всичко, което пише в интернет. Понеже на първата спирка, която чакахме, с нас чакаха още 7 човека. Явно и те така са се подвели по информацията онлайн. И автобусът така и не спря. И затова решихме, дойдохме тук на първата спирка и автобусът си дойде в точния час. Нямаше хора, намерихме си място да седнем. Така че Както повечето неща на теория 1, на практика друго. Да. Така че урок номер 2, винаги си хващайте първата спирка. И ще видим, имаме 1 час път, има доста завои, на нас по принцип не става лошо. Ще ви снимаме като стигнем. Стигнахме, вече сме в Амалфи, ето зад нас е църквата, но имаме само малко време да се разходим и после си хващаме автобусчето към кукинг класа. Тук е доста пренаселено с хора, сами може да видите, въпреки че е средата на септември, но времето е много приятно. Най-накрая стигнахме до кукинг класа, сега ще ви обърна да го покажа. Това е някаква италианска къщичка, прилича малко на ресторанче, отпред има много красиво дворче с клетка. И искам само да ви покажа. Вижте по какви завои минахме с автобуса, пътувахме 30 минути от Амалфи. И сега чакаме, има още 10 минутки. Тук вървяхме точно си някакво италианско селце, имаше някакви крави и кони. И чакаме да започне класа. Ето котворчето. Много е красиво. Кукинг класа започна с welcome drink от домашно бяло и червено вино, приготвено лично от нашия шеф-готвач. След това ни обясни как ще протече цялото занятие и започнахме с приготвянето на пастата. Обясни ни за различните видове брашно, които ще използваме, и докато приготвяме тестото, ще ви разкажа малко повече за самото събитие. Бяхме група от 8 човека и понеже знам, че ви интересува, закупих това преживяване от сайта на Get Your Guide за 50 евро на човек 2 дни по-рано. Цялото занятие с продължителност 3 часа и включва приготвяне на паста, моцарела и тирамису. Също така включва и вино, докато готвим. Домакина беше доста щедър, както ви споменах, бяхме група от 8 човека, а той ни донесе цели 4 бутилки вино и постоянно ни наливаше. Също така ни беше осигурена и вода. Да се върнем и към приготвянето на пастата. След като замесихме тестото ръчно, беше време за разточване, което се оказа и тайната за перфектната текстура. Тестото трябва да мине няколко пъти през различните степени на уреда, като след всяко минаване се поръсва с брашно и се прегълва. А тук получихме и малко помощ, защото се оказа, че не слагаме достатъчно брашно и тестото ни е лепкаво. Също така се оказа, че си издърпваме и тестото от грешната страна. Горкият човек как ли щеше да реагира, ако беше разбрал, че в България си слагаме кетчуп върху пастата. Сигурно щеше да ни изгони направо. Да, след като тестото ни вече беше достатъчно разточено и станаха ето такива дълги парчета,
го разрязахме на 5 равни части и започнахме да го пърскаме в машината, която го направи на талиатели. След като всички бяхме готови, всеки си сложи купчинката в тавата и я отнесоха за готвене. А ние продължихме към приготвянето на моцарелата. Оказа се, че целият процес започва от един специфичен ензим, който традиционно се извлича от стомаха на теленцата, добавят го към млякото и след време се превръща в едни меки парченца, които приличаха на нашето сирене. Към тях се добавя вряла вода. Доколкото помня, ни каза, че водата е загряна на цели 80 градуса и започна да разбърква, докато парченцата не образуваха една разтекателна смес. И тук ви показвам аз как разтягам моцарелата, беше наистина много забавно. След като сместа е достатъчно разтегаема, започваме да я навиваме, за да направим ето такива топчета и ги пускаме в студена вода, в която сме добавили соус, да се овкуси моцарелата. И тук на Тони малко щеше да му падне моцарелата на земята, но успя да я спаси в последния момент. След като всеки от нас направи моцарела, ги оставихме в купата да престоят и преминахме към правенето на тирамису. Първо приготвяме крема. В една купа изсипваме маскарпоне с яйца и захар и започваме да ги разбиваме с миксера, докато стане пухкава смес. После ги преместваме в пош, за да ни е по-удобно и преминаваме към сместа, с която ще напоим бишкотите. За нея ни трябва в една купа да смесим горещо кафе и амарето. С готовата смес напояваме бишкотите за 2 секунди, слагаме ги на дъното на чашата и върху тях добавяме от крема, който приготвихме по-рано и поръсваме с какао. Повтаряме стъпките, докато напълним чашата и тирамисуто ни е готово. После го изпращаме в хладилника, за да стегне. Ето как се получиха и на всички тирамисутата. Докато чакахме пастата, ви показвам стартерите, които ни беше приготвил нашия домакин. Започнахме с брускети, томати, зехтин и салата от печени тиквички и другото си мислех, че е маринован морков, но се оказа маринована тиква. После ни донесе моцарелата, която приготвихме. И тук искам да отбележа, че всички зеленчуци са домашни. От градината му всичко беше много вкусно. И после дойде ред и на пастата. Хора, това е най-добрата паста, която съм яла някога. Наистина. Днесохме ни пастата. Сега ще я пробвам. Видим дали сме добри. Това е. Сега ще пробваме пастата. Everybody is different. Here I have to say that the primary. Сега ще направим тест на нашите тирамису. И как се справя ли? Идеално. Cheers! Мамма мия. Добре си да се замеряме. Limoncello! Limoncello. Please. Yeah. Very important for my business. Grazie. I did it. Включихме с кухин класа. Беше страхотно, много ни хареса. Даже си купихме с лимончело. Купихме си едно лимончело, което няма как да пренесем. Домашно. Да, домашно. Така че ще трябва да го изпием. Беше наистина много прекрасно. Така че определено ви препоръчваме, ако идвате към Амалфи, трябва да дойдете на кухин клас. Независимо дали и тук или другаде. Просто е страхотно изживяване. И сега отиваме пак да си хванем автобуса към Амалфи. И ще се разходим, може и плаж да направим. Ще видим. Намерихме си приятелче! И той ни преследва по пътя към автобуса. Ехо! Да се връщаме обратно към Амалфи с автобуса. Искам да ви кажа, че това си е цял експириенс да се возиш в автобус тук. Като някакъв атракцион от тях скоростните влакчета. Супер напрегнато е през цялото време, по някакви завои, супер тясния път, едва се разминава с колите или с някой друг по-голям рейс. Шофьор е истински професионал. Да, наистина тук, за да си шофьор,
е доста трудно според мен. Трябва да си доста добър. И сега ще ви снимам още нещо. Тук има супер много завои, така че ако ви става лесно лошо, не е препоръчително. Ние не сме от тези хора, на мен въобще не ми стана лошо. На него малко стана, но седнете по-напред. Ние се върнахме в Амалфи да се разходим още малко и в момента вече не е чак толкова пренаселено. Ето отзад катедралата, бутони и отиваме да се разходим по уличките и може би ще дадем сладолед. Ще видим. Ще ви направим един аутфит-чек. Аз съм с една рокличка от Zara, чантичка от Shein и маратонки. Риза Zara, панталонки Zara, Air Force и пазарската турба. Тук ви показвам различните видове лимончело, които имаше по магазинчетата, които бяха в най-различни красиви стъклени шишета и малко от уличките на Амалфи. Те са точно две, няма къде много да се разхождате и след това се отправихме за сладолед. When the moon hits your eyes like a big pizza bar, that's amore. That's amore. Grazie. Ciao. Как е лимоновия сърбет? Страхотен. Пригъснявам. Сега и аз искам да го пробвам. Най-накрая от толкова време искаме да ядем лимонов сърбет в лимон. Как я заслужава ли си 10 евро? Добре. Седнахме на плажа да си доядем сладоледа и така завърши нашата втора вечер. Добро утро от нас, ден 3. Днес отиваме към Позитано. Закусихме и сега вървим по алеята, която е много красива. В едната страна ни е морето, от другата имаме палми и красиви сгради. В Салерно има 2 пристанища и ние спим точно пред Мол Манфреди. Избрахме там, защото ферибота ни закапри. Утре е оттам и е много рано сутринта, а другото пристанище е на 20 минутки пеша. И сега отиваме към него да си хванем ферибота към Позитано. Качихме се на ферибот. Искам да ви покажа нашето изобретение, моето по-скоро. Понеже пише, че е 25 градуса, но се усеща много по-топло. И за да не слънчасаме, решихме така да си сложим кърпата за плажа. И сега тръгваме, ще ви покажа гледката. Стигнахме до Позитано. Нещо много важно. Веднага, щом слезнахме от ферибота, отидохме да си купим билети за навръщане, понеже ако искате в последния момент да си купите, може и да са изчерпани. Така че първо винаги си взимайте
и за навръщане. Сега отиваме да хапнем някъде, да се разходим и да намерим всички... И после на плаж. Да, и после на плаж, но да намерим всички известни спотове за снимки. Първата ни спирка е да намерим магазинчето CB Positano, което е супер известно тук. И да разгледаме. Ето, вижте какви рокли има. Много са красиви, обаче цената. Има и несесерчета. Съм в дилема дали да си купя такова несесерче. След това се отправихме към така известната тераса с керамични съдове и вази, която не беше нищо особено. Входа е 10 евро, ако искате да се снимате, или трябва да си купите нещо от магазинчето. Сега ще се разходим с по едно сладоледче и отиваме на плаж. По-обърната Фред. Казвам ти. И хапнахме, разходихме се, наснимахме се и да решихме да дойдем на плажа. Имаме около час и половина, докато дойде ферибота. Дата е топла. Пясъкът тук може да го видите. Е черен и е с много камъчета, но не е чак такъв проблем. Иначе за всички така известни места за снимка в социалните мрежи, където излизат, те всички са на една улица, няма как да ги пропуснете, просто тръгват по главния път, те са едно с друго. Качихме се на ферибота и сега ще се тегляме. Positano е зад нас. Много ни е тъжно, много ни хареса. Нали така? Да. Наистина Positano е много живописно, на всяко ъгълче може да си направите хубави снимки. Но не мисля, че става така за да нощуваш тук. Прекалено е претъпкано, шумно, супер много хора навсякъде, едва се разминавате. За една нощувка става. Да, може би за една нощувка, но така и за през деня да дойдете наистина е страхотно. За няколко часа може да дойдете, да направите плажче, да се разходите. Ще обърна камерата да ви го покажа за последно. Чао! Слезнахме от ферибота, вече сме пак в Салерно и смятам да приключа този влог. Тук утре отиваме в Капри и за там ще има друг влог, така че ако ви е харесал видеото, може да ме последвате. Харесате и чао!